Новият здравен министър бе представен в Деня на здравето. Датата, която лекарите в страната избраха за национален протест заради проблемите в здравната система. Сред аргументите, натежали за избора, освен професионализма, премиерът посочи и характера на професор Борисова. Считат, че тя има тежък характер, трудно комутативна. А на мен такъв човек ви трябва. До официалното стъпване в поста, професор Борисова отказа медийни изяви и така още повече засили журналистическия и политически интерес към нея. Вие готова ли сте да поемете този пост? Нищо, кажете нещо между усмивките. Само се усмих. По време на дебатите в парламента отказа да отговаря и на депутатски въпроси. Да приключваме с разговорите и да работиме. Оставете ме да работя. Заклех се. Заклех се. Първата си официална пресконференция като здравен министър, професор Анна-Мария Борисова започна с думите. С шегите беше до тук. А сега ще работим, както казах вчера. В първите си работни часове новият министър спря обществените поръчки за медицинска апаратура, докато не се направи инвестиционен план. Така че този проблем за изтичане на средства незнайно къде за незнайно какво е спрян. Разреши и проблема с доставките на безплатния ваксина за бебетата. Проблема е приключен. Подписано е, всичко е наред. Искам децата да са спокойни и тяхните родители. Всичко, що касае деца, е първостепенна важност. За следващите 3 месеца професор Борисова си поставя 3 цели. Преди да започне въвеждането на реформите, в които за нея болният е най-важен, а медиците трябва да бъдат удовлетворени. Аз искам да осигуря всеки болен в България да получи най-добрата диагностика. Машините не слагат диагнози. Диагнозата се слага от човек. Аз искам специалисти подготвени, сертифицирани по надлежен ред, които да имат правата да пишат диагнозите, за да бъдат верни тези диагнози. Професор Борисова не приема таван за лекарските заплати. Не може да има таван за това и таван за това. Моля ви се, тази работа ще бъде доразвита от нас и точно показана, и всичко това ще бъде показано на премиера и ще бъде обоснован. Министър Борисова влезе и в ролята на журналист. Никоя болница няма да бъде затворена. Голямо заглавие. Нито един лекар и медицинска сестра няма да остане на улицата. Голямо заглавие. Напишете изречението. Всеки ден един лекар напуска България. Това е статистиката. Всеки ден един лекар напуска България. До кога? Кой ще остане тук? Кой ще ни лекува? Аз съм също жена на възраст и след години и аз ще имам нужда. Някой да ми сложи моята диагноза и да ме лекува правилно. Кой ще ме лекува? Новият министър застана на твърди позиции по още 2 горещи здравни теми. Тютюнопушенето на обществени места, според нея, трябва да бъде забранено. Категорично не. Не на тютюнопушене. Да, на забрана попълно. Да. Навсякъде в културния свят, във всички учреждения е забранено. Във всички питейни заведения, ресторанти е забранено. Знаете, в Париж всички са на тротуарите и там си пушат колкото си иска. В България трябва да приемем парижкия модел на тротуарите. С премиера все още не са постигнали съгласие и кой да бъде нов директор на здравната каса. По други проблемни здравни теми, като доставките на лекарства, дълговете на болници, смяната на здравноосигурителния модел, министър Борисова за сега бе лаконична, че промени ще има, но все още се обсъждат. Тази седмица премиерът и новият здравен министър разказаха за първата си среща. Просто не излезе нищо от проверките. Чиста е. Единственото изискване към бъдещия кандидат от страна на господин Борисов е било: искам честен човек, нищо повече. И един ден господин Борисов ми се обажда по телефона. Аз даже отначало не можах да схвана. Защото вие нали също ще се очудите, ако министър-председател ви звъни по телефона и казва: къде сте? И казвам: ние сме на вилата. И така, близо до вилата се видяхме.
Госпожа Ана Мария Борисова я намерих и се срещнах с нея там преди Търново на един разклон. Горе-долу разбрах какво мисли, си реч в една и съща посока. Са ни разбиранията по реформата, по съкращенията, по безкомпромисното действие. Той нямаше търпение да види един честен човек. Професор Борисова не се притеснява колко време ще остане на новия пост. Аз съм дошла да свърша работа, аз не съм дошла да престоявам. За тази сутрин Кристина Баксанова.